на 21 декември в кратката работна седмица. Здравейте, гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова и съм с вас във времето до 18 часа. Любопитни теми предстоят, вижте ги. В понеделник във всеки следобед с Криси очаквайте. Как да изберем и съчетаем подходящите цветове за нашето жилище и кои ще са цветовете на 2016-та? Отговорите от архитект Павел Янев в рубриката ни «Мисия Уютен дом». Каква ще бъде 2016-та година за всяка една от 12-те зоди ни разкрива Люмиер? Ще разберете и каква е ситуацията на имотния пазар през декември и какви са очакванията на специалистите за 2016-та. В навечерието на нова година вижте и нашето предложение за новогодишна визия. Започваме с модерна прическа и маникюр. Защо едно младо момиче реши да възроди златните песни на България? Певицата Невена Цонева представя ремейк на вечната песен «Двама». Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Чувствайте се добре дошли в нашата страница в социалната мрежа Facebook. Откривате ни като всеки следобед с Криси, изписано на български език. Можете да коментирате темите в предаването и да предлагате такива, които искате да направим за вас. Ако имате желание да ни напишете имейл, направете го на всеки следобед @kanal3.bg. Сега започва нашата рубрика «Мисия уютен дом» и днеща ни е цветно. Ще си говорим именно за цветовете в интериора и за тяхното въздействие. Мой гост е архитект Павел Янев. Здравей, добре дошъл. Знам, че не обичаш никак да говориш за тенденции, за мода, защото подходът ти към всеки един клиент е индивидуален, но все пак, ако трябва да очертаем някакви тенденции в цветовете в интериора за 2016 година, какви са те? Трендът винаги е един същ. Черно и бяло. Както съм аз в момента. И все пак? Сега сериозно, Пантон, компанията за цветове, всяка година към края на... т.е. края на годината определя един цвят, който е абсолютно новия тренд за идната бъдеща година. И според този цвят всички дизайнери, било то модни, интериорни, продуктови и всякакви останали, нагаждат своите продукти според това нещо. Независимо дали не се иска или не, тези цветове почти навсякъде присъстват около нас. Тази година за пръв път цветовете са два. Бледо-розово и бледо-синьо, тъй като хората от Пантон са решили, че розовото е успокояващ цвят според тях. За детска стая, може за би, детска да. Стая, за момичешка детска и съответно синьо за момчешка детска. Но според тях розовия цвят е такъв непрекалено агресив и достатъчно топъл, докато синия е един въздушен цвят, който улекотява. Така че това са цветовете в комбинация тази година. Очаквайте януари, февруари, март да се пуснат на пазара розови сини кафе машини, розови сини коли. Миналата година беше Марсала, тъмно-ярко между виолет и червено, а по-миналата беше синьо. Като синьото наистина беше много, много тренди навсякъде. Марсалата според мен не успя да се наложи толкова много, но синьото и бледо-розовото имат някакъв шанс. И все пак, наистина, аз си ги представям за пълни помещения. Имат ли място в хола, в кухнята, в антрето? Ами, синьото специално, да. Синьото има място, тъй като в доста често предпочитан цвят за спалня и за детски стаи, както споменахме, и за бани. Розовото по-скоро не. По-скоро не, но нека не забравяме, че световният тренд и тренд в България са две различни неща, тъй като нашия регион, така наречения пепел от рози, вече е модерен от преди 5-6-7 години. Така че да, и това има шанс. И все пак, ако решим да сме извън тенденциите за 2016 година, какъв е правилният подход, когато избираме цветовете в интериора си? Правилният подход изцяло зависи от нашата вътрешна психология. Това какво на нас ни харесва, дали ни харесва и защо ни харесва. Като истината е, че наистина правилно, грешно и негрешно няма. Няма формула за цветовете, тъй както няма формула за какво ми харесва на мен, какво ми харесва на вас. Истината е, че от чисто психологична гледна точка, това е има дори цяла наука за цветовете. И това как цвят въздейства на нашата психология по-отделно. Като много изследвания в тази област са доказали, че
за всяко едно от тези отделни помещения има адекватен и приемлив цвят. Като например за спалня се предпочита изненада синьо, а не червено, тъй като червеното е прекалено агресивен цвят. Да, наистина той води до някаква възбуда на сетивата, но в спалнята не е това търсения ефект. Друг пример за кухня. За кухня жълто и оранжево, тъй като това са цветовете, които възбуждат метаболизма. За офис и за детска стая зелено, тъй като зеленото възбужда креативността на децата. И за дневна по-скоро виолетово към пурпурно, тъй като успокоява. Отзад виждате на бекграунд инфографика, която точно показва какви са въпросните цветове. Това, което коментирахме. Все пак голяма част от нас избират да направят дома си изцяло в бял цвят. Стените са бели. Това изцяло бял дом, какво послание носи? Това въобще? Лично аз бих предпочел. Дори бих го препоръчал, защото хора като нас, професионалисти, търсят игра не с цвят като акцент, а по-скоро с някакъв детайл и мебел. Така че моята препоръка и моя съвет към всички е да не боядисват стените си в ярки цветове, различни от бял, или ако търсят случайно някаква гама, да търсят монохромна гама. Тоест, грешно е, да кажем, че е грешно, това една стена да се боядисва ярко-червена, ярко-зелена, ярко-синя или ярко-жълта. Или множество от стени. Бялото е за предпочитане, тъй като то носи една свобода и изчистеност. И в момента, в който ние сменим мебелите, те отново пасват на въпросното бяло. Освен това, ако отдадем жилището под найем или го препродадем, съответно бялата стена много лесно може да се впише в следващия интериор. Освен това, както коментирахме, цветовете в интериора са малко или много тренд, тенденция. Тоест една розово, зелена или каквато и да е стена, на втората, третата година започва да ни писва. Съответно, ние търсим нов начин да я пребладисаме. Това означава още боя, препокриване на мебели, бладисване не е желателно. Така че нека да се търси акцент в мебели, текстура, диван, подове и други елементи. Ще се върне една стъпка назад и относно бладисването и самите цветови комбинации. Хубаво е те да бъдат съобразени с светлината, която влиза в апартамента. Тоест, ако е доста ослънчен и доста светлина влиза, нека те да са малко по-тъмни. Когато имаме и тъмен паркет, нека стените също да бъдат съответно светли. И обратното. Това цвета също би бил добър и в комбинация с мебелите. Независимо дали избираме фурнир, бяла боя, тъмна боя или каквато и друга боя. И все пак хората, които обичат да имат акцент, да речем, на някои от стените, например в хола, могат ли да я направят в по-тъмен цвят? Могат да направят какъвто си искат. Освен боя и цвят, друг много интересен мотив е тапет. Mm-hmm. Тапет, тъй като тапета в днешно време вече освен еднороден като цвят, може да бъде с шарки, с текстури, с триизмерни ефекти и прочее. Освен това, пропускаме една много, много важна част в цвета. Във всяка една от стаите имаме една от четирите стени, винаги е с прозорец. Съответно, пердетата. Избора на пердетата и текстура, и текстилът са следващия момент, в който трябва да бъде съобразен цвят с цвета на стените. Трябва да са в една гама, цвета на стената и съответно завесите? Не, ние никога не можем да ги изберем в една гама, тъй като материалите са различни. Тоест цветът на пердетата и цветът на стената няма как да са абсолютно идентични. Така че е хубаво цветът на пердетата да са в цвят сходен с текстила на чаршафите, на леглото, на дивана или друг тип възглавнички, или друг тип аксесуар, например възглавнички. На бекграунд в момента виждате това, което ние бихме препоръчали, да се търсят монохромни гами. Това означава цветовете да въртят около един основен цвят. В случая това е сиво и синьо. Ето тук виждаме жълто-зеленикаво, което за мен лично е малко по-експресивно и
но вече въпрос на характер. Тук виждаме едно бледо, един блед интериор, който е абсолютно непретенциозен и няма... Тук виждаме същото. Това повечето професионалисти биха казали, че е идеалната среда. Това не е трудно за, не е трудно за постигане, тъй като, както виждате, цветовете не са само като боя. Цветовете са в материалите, в таваните, в мебелите, в текстила, в възглавничките, в масата, дори в лампите. Ако виждате тук лампата с шкафа, са в подобен цветова гама. Понеже виждаме отделни стаи тук, да. Трябва ли да бъдат съобразени гамите в отделните помещения, да са сходни или всяко помещение би могло да бъде самостоятелно? Въпрос на личен избор. Mm-hmm. Въпрос на личен избор. Аз лично бих направил всичко в целия апартамент в горе-долу подобна гама и подобни нюанси. Тъй като рискувам, когато ги правя в корено различни, очите и настроението ми тотално да се объркат за части от секундата. Добре, освен на цветовете, които разбрахме, че са бледо-розово и бледо-синьо, какви са другите тенденции в интериора за 2016 година? Какво можем да очакваме? Много интересни текстили. Mm-hmm. Много интересни текстили. Това в момента абсолютният тренд в текстила, това е пепит. Това е черно и бяло в една много интересна шарка. Ще го видите с няколко месеца по повечето каталози за текстили. Също така паркети. Паркети в съшарката на дънки. Това е много интересно, да. И друго, ако следите повечето модни тенденции, освен в интериора, в дрехите, ще забележите шевове и кройки, които след някой друг месец се пренасят абсолютно в интериорните решения. Било в лампи, било в текстила на текстурата на плочките, дори последните плочки, които видях наскоро в следващата година в каталог, също бяха тип дънки. Добре. Благодаря така много. Така че, да, и аз благодаря. До нови срещи, весело посрещане на празниците, топлина, хармония и успехи през 2016. До другата година. До другата година. Архитект Павел Янев, мисия уютен дом и цветовете, тенденциите за 2016 година. Така или иначе, еуфорията покрай междузвездни войни завладя всички, така че и следващото видео, което взимаме назаем от мрежата, е тематично, вижте го.
Нямам търпение да кажа здравей и добре дошъл на Люмиер, защото следва годишната прогноза, астрологичната прогноза за 2016-та. Та здравей и добре дошъл. Здравей, добре заварила. Да, годишна прогноза за 2016 година. За всеки един от знаци, на какво могат да разчитат, къде да внимават и така нататък. Разбира се, дами и господа, здравейте. Прогнозата ще бъде малко кратка, защото няма време, но все пак, който иска от вас да прочете малко повече, нека да погледне прогнозите в сайта на канал 3. Там всичко е качено. И така, какво е посланието на звездите за 2016 година? Идващата, настъпващата 2016 година ще бъде под влияние на планетата Марс, на зодиакалния знак Риби, според астролозите на Вавилон и Халдея. Искам да кажа две приказки. За много народи планетата Марс се свързва с гръцкия бог на войната Арес. Значи малко воинственост обещава тази 2016 година. И то не е само на зодия Овен, естествено. Където се отнасяло повече това понятие към литературата, отколкото към религията. В митологията планетата Марс е била назована с различни имена от латинското Марс, който е бил един от древните италийски богове. На него е бил посветен месец Март, първия месец от стария календар, в който годината започвала с пролетното равноденствие. Стига толкова за планетата Марс, защото има и други интересни. Извинявам се, но времето е такова. Тук няма мъгла в студиото, но все пак тя ме е съпътствала по време на пристигането в студиото на канал 3. И така, зодиакалният знак Риби е 12-тият знак на зодиака и принадлежи на елемента вода. Значи много водна може да бъде тази година. И заедно с знаците Близнаци, Дева и Стрелец е включен към подвижния зодиакален кръг. Това показва, освен това, рибите са и големи дипломати, това показва, че годината може да бъде овладяна. Говоря за негативните страни с известна дипломация. Знака Риби обаче това е мистерия, това е двойственост. В известен смисъл това е нестабилност. Но знака Риби също е и магията. Ей, дай Боже да е магията на любовта. И тогава кои от знаците ще разчитат на това? Естествено, които са свързани с водния елемент. Освен Риби, това е знака Рак, който стои отляво на мене, и зодия Скорпион, разбира се. И още нещо да кажем за 2016-та. Тя е под влиянието на огнената червена маймуна с начало 8 февруари 2016-та, след новолунието в 16:40 часа, според китайската астрология. Трудно бихте разбрали, дами и господа, маймуната ви, ако сте ходили в зоологическата градина или в зоопарк, сте гледали маймуна, тя ту е кротка, ту усмихната, ту гневна, ту бързо сменя мястото си. Такава ще бъде и тази година. Тя е забавно, неуморимо и неусмиримо създание и със сигурност няма да позволи на хората да скучаят през 2016 година. Това ви пожелавам весели празници, а сега, дали ще бъде година на маймуната, зависи вие как си я направите, дали ще бъде на планетата Марс или на зодия Риби, все пак думата имате вие. Не забравяйте, че, между другото, щях да забравя аз пък, хубаво е да имате маймуна във вашия дом, някаква фигурка, казват китайците, носела късмет. И освен това, цветовете, които ще бъдат характерни за тази година са, явно вече разбрахте, огнена планета Марс, огнена маймуна, това е червения цвят, огнения, червения, пламъчния цвят и разбира се от знака Риби, това са всички нюанси на синьото. Фащаме знака Овен, че няма никакво време. Още в началото на новата 2016 година великолепни новини за вас обещава настъпващата година. Добрата новина за вас, представители на знака Овен, е, че се отървавате от какво? От трудностите, ограниченията и препятствията, с които сте се сблъсквали непрестанно през последната година.
Разбира се, че почти всички, които са в зрителното ви поле, ще са доброжелателно настроени към вас. А вие, приятели Овен, не пропускайте възможността да черпите помощ и подкрепа в намеренията си. Предстоят ви неизброими срещи и преговори с партньори. Казах преговори, не само ако сте в сферата на частния бизнес. Няма да пропуснете да реализирате с успех дори и предложения, които на пръв поглед, внимавайте, изглеждат не до там привлекателни, а всъщност и не особено перспективни, а всъщност по-късно ще се окажат доста печеливши. И всичко това продължава с широк размах до края на месец юни. След което, какво ли ще стане, постарайте се да преминете в сянка и довършвайте започнатите дела. Стига толкова, че за другите не остана време. Пак ще каже някой, той е в началото, а галя, после много бърза и накрая. Какво? Няма никой. Зодия Телец. За родените под влиянието на зодиакалния знак Телец, още в началото на годината, ще усетят, ще почувстват, че им предстои една успешна година, защото всичко започва да се подрежда добре, давайки се сметка, като никога до този момент. От средата на месец февруари, изтрайте, месец и половина ви остава, от средата на месец февруари до края на юни ще настъпят значителни, положителни преди всичко промени в областта на професионалната ви дейност. Сега имате възможност да заздравите своите позиции в екипа, в който работите, в колектива, печелийки доверието и уважението на останалите. Тези от вас, които все още през 2016 са безработни, то това е момента, в който могат да намерят своята работа. Запомнете, представители за знака Телец. Може би не всичко ще се случва така, както бихте желали, но увлечени в работата си и служебните ангажименти, може би няма да забелязат всичко останало и то в началото на лятото. Зодия Близнаци. За вас, Близнаци, звездите през 2016 година обещават значителни промени. Това е характерно за вас, вие си го знаете. И много нови възможности, като много продуктивни и в работен, и в личен план. Неограничени възможности посредством пътуване да се сключат успешни договори. Но бъдете внимателни през месеците януари, април и май с подписване на договори и споразумения. Както и през началото на август, когато акцентът пада върху вашето образование, независимо дали то е университетско или различни способи за преквалификация. През втората половина на годината се очертават необичайни вълнения и преживявания, и то предимно какво? В интимната, в любовната сфера. През новата 2016 година Близнаци ще бъдат отново влюбени. Ма вие май вечно сте влюбени. Нищо, това е много хубаво. И романтиката ще им дава насока в действията и постъпките. Сега необвързаните Близнаци могат да открият обекта на голямата си любов за пореден път. Зодия Рак. През 2016 година, тук много внимавам, както винаги, звездите сигнализират, казвам, че вие, представители на знака Рак, се налага да вземете какво? Съдбата в свои ръце. Излезте от усамотението си и активно се включете във всички дейности, свързани с възможността за успешен бизнес в областта на хотелиерство, ресторантьорство, кулинарията. През годината представителите на туристическите фирми ще имат добрата възможност да разширяват дейността си и да приобщат към пакета на услуги и нови екзотични дестинации. Така че представители на този воден знак, това е една звездна година, звезден миг на нови начинания, свързан с вашето жилище, може успешна промяна, а дори и промяна свързана с избора на место живеенето, дори и в друга страна, което успешно реализирате при желание към края на 2016 година.
Разбира се, не са изключени възможности за нови делови партньори и то дори от чужбина, с които внимава и те при сключване на сделки. Ама, какво ще кажете? Ама, вас ли някой ще въмине? Това просто е невъзможно. Така че до тук от всичките, като че ли за вас е най-успешно 2016 година, но това ще си говорим чак до година, месец декември. Какво е станало? Зодия Лъв. Представители на знака Лъв през новата 2016 година ще успеете да се справите с много зависници поради нарастващата ви популярност и известност в обществото. Цялата година преминава загрижеността за собственото благополучие и особено в материалната сфера, която може да разчитате на успех до средата на лятото. Сега е момента не за апартамента да действате, да създадете нова фирма, да отпочнете нови начинания, за които досега не сте се осмелявали, дори само и да си помислите. И сега рискът може в известна степен да ви привлича. Нямам предвид хазарта, а рискът в сделките и финансовите операции. Явно, че рискът и през тази година ще ви привлича, но в началото на годината, внимавайте, месец феврари, са възможни финансови неуредици. В интимната сфера лятото ви обещава какво? Щастлива романтична връзка, ново начало, а през есента изненадващо да решите и да сключите брак. Ама я не се занасяйте, ще кажете вие, нали? Зодия Дева. Представители на този зодиакален знак, не бива да се изненадвате, че подаръкът на звездите е да ви предложи нова ръководна длъжност, ако сте в голяма компания или сте държавен служител. За стартиране на нов бизнес може да разчитате на помощта на влиятелни личности или на старите си приятели. Новото ви служебно положение ви помага да промените напълно живота си. Още в началото на новата 2016-та имате възможността да реализирате много от идеите, плановите и желанията си, дори и тези, които вече сте като че ли позабравили. Дава ви се възможност да придобиете някои неща, за които само сте се мечтали и така да се почувствате по-свободно, отколкото през изтеклата година. Крилатия пратеник на боговете, това е една малка и бързо движеща се планета, решава през месеците януари, април и септември с промяна на своето движение да ви наложи да анализирате внимателно всяка ситуация справедливо и вие ще може да разберете причинно-следствените връзки от звездните комбинации. Зодия Везни. Представители на този зодиакален знак от вас се изисква през настъпващата 2016 година да не позволите миналото ви да навлезе в живота ви отново с големи крачки. Може да срещнете лице в лице със самия себе си в други времена и с тези, които са ви обкръжавали и са играли важна роля в живота ви. Още през месец април се налага да се справите с стари плащания и ако се наложи да изтеглите кредит от банка, това го направете, но разбира се, че трябва хубаво да се ориентирате какви са условията. Деловите и личните предложения до края на месец юли ще ви засипят едва ли не като рога на изобилието. След края на месец юли може да изпитвате задъхване по отношение не само на финансовата си стабилност, а и в професионалната област. Ще изпитвате потребност както за емоционална, така и за финансова и домашна сигурност. Не забравяйте, представители на зодия Везни, че звездите са на ваша страна и ви обещават успешно развитие на събитията почти през цялата година. Като трябва да бъдете доста по-внимателни през месеците април, май и септември. А вие сте също за завиждане, както зодия Рак, така и вие сте. За вас ви се обещава едно наистина добро бъдеще през 2016. Зодия Скорпион. И през 2016 година най-немоверен късмет, айде още и нещастливци, могат да разчита скорпионите за ангажиране с творчески професии, с
като артисти, музиканти, художници и особено след края на месец юли. А за останалите представители на знака Скорпион, звездите ще им помогнат във вземането на решение за промяна на жилището, закупуване на по-голямо, успешни ремонтни дейности, смяна на местоживеенето или нова скъпа кола. Засиленият интерес към вашата особа не е само професионален аспект, а и в личен, както и успехите ви ще идват както морския прилив и отлив. Не бива да ви изненадват няколко признания в любов от най-неочаквани хора. Това е валидно не само за жените, но и за мъжете, защото днес е възможно жената първа да признае чувствата си. Така ли е, дами? Я се вземете в инициативата във ваши ръце, па да знаете, че всичко ви е сигурно. Някои от вас, семейни, могат да имат проблеми с децата си, особено през месец май, когато много от младите са на прага на избор на професия и всичко това е свързано с парички, за да пътуват в чужбина. Сега може сериозно да се замислите, ако сте скоро женени, за увеличаване на семейството ви. Зодия Стрелец. През 2016 година за родените по знака на Стрелец забелязва начало на нов професионален цикъл, съпроводен със всичките плюсови и минуси при неговото реализиране. Тези от вас, които са сериозно заангажирани с работата си, започват нов проект, който от дълъг период от време се е формирал в главата им, но досега не са успяли да го осъществят. В своята работа могат да разчитат не само на доброто разположение на шефовете си, а и на безкористната подкрепа от страна на вашите приятели. В устрема си за успешна реализация звездите съветват, внимавайте през месеците февруари, май, септември да бъдат особено внимателни пред подписването на важни документи, особено към договори, задължително да се съветват с съответния специалист-юрист. Професионалните се пътувания още в началото на годината не са изключени интересни запознанства, а защо не и на работното място, като по-късно за мнозина от вас това може да прерасне в нова интимна връзка и то с голяма продължителност. Оптимизма ви, с който сте от началото на годината през месец май и юни, няма да ви напусне, независимо от създалите се дребни проблеми. Ето предимно служебен план. Сега мнозина от вас могат да променят работата си, а тези, които все още са безработни, да намерят подходяща работа. Зодия Козирог. Преди да ви прочета за Козирога каква е прогноза за 2016, искам да ви кажа, че от утре, 22 декември, Слънцето ще навлезе във вашия зодиакален знак и това е вашия звезден миг, представители на Зодия Козирог, който ще продължи до 22 януари 2016. Вие, представители на знака Козирог, ще запомните настъпващата 2016 година с отварянето на изцяло нови перспективи и възможности, не само в професионален аспект, а най-вече в личен план. Сега може да разчитате на много нови постижения и промени. За някои от вас това може да бъде смяна на местоживеенето и то във връзка с работата ви, дори и в чужбина, а други ще се отправят да покоряват далечни дестинации, като не е изключен възможността за включване на брак с чужденец. Айде, вие съвсем се уляхте, какво казвате. На тези корени промени за вас може да разчитате от началото на септември до края на следващата 2016 година. По отношение на личните ви отношения, то членовете на семейството ви ще се окажат много по-взискателни и особено по отношение на финансиите. Семейните представители от знака Козирог ще им се наложи да се охарчат повече във връзка с порасналите си деца. Разбира се, това са месеците май и септември, когато трябва да се плащат и такси за тяхното обучение. През месеците февруари и март, още в началото на новата година, при много от вас се налага преразглеждане на работните ви отношения с част от партньорите ви.
Става въпрос за тези от вас, представители на Зодия Козерог, които са в частния сектор и имат съдружие с други хора. И така продължаваме с Зодия Водолей. През първата половина на 2016 година за родените по знака на Водолей започва влиянието на успехи не само в професионален план, а и в личен, и щастието ще им се усмихва постоянно. За завиждане сте, другите да не чуват. С повишеното самочувствие все пак не е лошо да бъдете внимателни в периода края на януари до края на февруари по отношение на сключване и подписване на договори. И изостреното ви внимание по отношение на финансовите ви операции ще ви предпази и от грешки. За разширяване на бизнеса родените по знака на Водолей могат да помислят периода от март до юли, както и за нова ориентация в работата. Но не трябва да се избързва. Този процес ще протича по-бавно, по-мудно, бих казал, отколкото е предвидено. Месеците юли и август много от представители на знака ще се преориентират към нови трудови задължения, свързани с по-добро заплащане. А някои от тях ще поемат нов път по отношение на образованието си, дори и свързано с други страни. Огнените ви страсти, представители на Зодия Водолей, се разгоряват през лятото от месец юли, като няма да угаснат до края на година. Добре ли през есента, много от тях ще бъдат готови да сменят самотата си, едва ли не да направят какво? Брак. Както решите. И накрая, както винаги, дами и господа, това е Зодия Риби. През годината на маймуната, представители на знака Риби ще имат изключителни възможности по отношение на дом, семейство, промяна на местоживеене с положителен ефект. И всичко това съпроводено с горещи страсти. Началото на новата 2016-та до месец март, представители на знака Риби все още не могат да очакват значителни промени или събития, които да ги увличат емоционално и да ги накарат да бъдат бързи и активни в действията си. Все още не се решава да наруша спокойствие. След това, главното професионалния успех за представители на знака Риби ще бъдат отношенията с бизнес партньорите, което им дава възможността да реализират важен за тях проект. През 2016 година големи проекти, превишаващи възможности на родените по знака Риби, ще предизвикват разногласия и спорове с приятелския кръг, аз бих казал дори с професионалната атмосфера или с хората, с които работите. Приятелите ви естествено ще се противопоставят на осъществяване на желанията и стремежите, особено тези, които са свързани с чужди земи, но влечена, влезли в орбитата на стремежите и реализирането, то никой няма да е способен, представители на Зодия Риби, да ви спре във вашия поход или вашия набег да стигнете до крайната цел. Също така в сферата на интимността рибите успяват да съхранят личния си живот. Но това няма да е за сметка на професионалната им дейност. Рибите ще се наложи да решат необходимо ли е да оформят официално отношенията си. А това малко неприятно звучи за вас, особено вие, които оцените преди всичко личната си свобода и личното си пространство. Как ще се решите да сключите брак? Не знам, но опитайте. Може пък и нещо да излезе. Дами и господа, в общи линии това са прогнозите за 2016 година за всеки един от зодиакалните знаци. Дали те ще бъдат такива, каквито ви ги прочетох в момента, това вие ще кажете в следващата година какво се е реализирало и какво бихте желали още да реализирате. Не забравяйте, че годината, независимо, че е Марсова, която е на действията, на енергията, на желанията, на, дори бих казал, на насилието в някои моменти, не забравяйте, че всичко зависи от вашата воля, за да успеете в живота си. Независимо дали в работата или в интимната сфера. Ти какво ще кажеш? Какво мислиш? Аз съм доволна.
Ти ми предрече хубава 2016 година, да. разкодирайки за нас посланията на звездите. Да. Много ти благодаря и за годишния хороскоп, и за всички тези хороскопи, които направи през 2015 за нас. Защото всъщност това беше последното участие за тази година. Да. И ще се видим след една година. Колко много време. Да, ни, да. Всъщност, добре. Уважаеми зрители, другата седмица сме ви подготвили избрани моменти от предаването и най-запомнящите се срещи през 2015 година, така че не пропускайте да гледате предаването и през другата седмица. Сега слагаме пауза за новините с Габи Василева. Продължаваме и след 17 с още любопитни теми. Вижте ги. В предаването остава да видите. Ще разберете и каква е ситуацията на имотния пазар през декември и какви са очакванията на специалистите за 2016. В навечерието на нова година вижте и нашето предложение за новогодишна визия. Започваме с модерна прическа и маникюр. Защо едно младо момиче реши да възроди златните песни на България? Певицата Невена Цонева представя ремейк на вечната песен «Двама». Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа.